шеф. Мога акъл имам я. Не искаме гел прави сметката. Ако отивам София, де бастон главата ударам, после ти трепи ми. Къде отива това 2 милион пари? Обаждам от село, не съм Пловдив, село Динг съм. Доде да продавам джунджурия. Yapma yakın köy. Казвам тебе, никой Тотев не може да мака и Петросионов. Ти видали моята снимка с Тотев? Ти много това говори на преди 4 месеца. Само Пловдив българите на теб голосува. Защото фирмите, всички лайната иде фирмите и ДПС. Ахмед Доган Любовника чули? Севджан Кабакчы. Var mı sana babası diye? Ко каза? Çok da ne? Казвам тебе. Акъла не искаме ни, ДПС не искаме. Гер, пак гер. Bak yarısı gene koyuyor. Да станеш шеф, съгласна съм. Няма да макаш него, казвам тебе. Станеш шеф пак всеки година по една заплата, 6 месеца обличава, къде се намери. Сега ще облича тази месеца. Седми ще видим колко ще. Я ще додем. Седми взимам ни пенсията, основна ден търси тебе, че мога да лети Народната събранията. Как говорите, кога стана митинг, много убава говори. Село Динг съм, дошла съм да продавам, няма парева, другия месец рожден ден как ще правя? Sevinçli karı. Çaldı kızanlar bak. Konuşayım Boyko'yla. На 16 73 навършим. Koyun abursu ya. Не чувам, шефе. Пукам глава тебе. Hiç не ми стра. Konuşma Boyko'ya bile. Абсолютно. Ахмед Доган педарас, кражбар, курвар, не искаме ни ДПС-то. Герб, пак герб. Що искат да събират после да макат Тотев? Тотев златна. Няма да макат. Не Тотев, не Петро Стоянов. Никой. Я ще дойдем при вас. Колко? Аз взимам 240 лева. По болест моята многодетна от мъжа ми. Ще видим. Колко? Сергей. Не чух. İyi bıçaklara başladı. Хайде. Другия месец рожден ден, почвам 74. Хайде. Konuş. Anlattırma seni, anlattırma. Пращай пара да... Плевенски искал, аз преди 3 седмица бях при Плевенски, то здези. Секретарката каза, баба Райна иска. Калин Георгиев, защо избега? 6 район боклук. Как спаси баленци? Bak nerede Boyko? Bak nerede? Bak nerede Boyko? Хайде, шефе. Я ще обадам. Пускай пенсията повече, да вземем депутат ще станем. Дали каза ти? Bak kızlar aldı şeye gidiyor bak. Getirin mi Ramazan'ın kutunu sende?